някаква хартийка или нещо. Мамуши може да се разделя. Една от способностите му е да се разделя. Почти няма лимит от това колко от тях може да има. Значи са като Shadow Clone. Не е напълно различно. Тяхната най-голяма разлика е, че всеки един от тях е истинския той. Следователно няма никакво разделяне на чакра. Нито сила или физическа способност. Той може да се мултипликира с пълната си сила. Това е много лошо. Това наистина е много брокен. По принцип това е най-големия минус на Shadow Clone-овете, че стават по-слаби и по-слаби. Нали? Единственият минус е, че като създава повече от себе си, има огромен спад на интелигентността. Пъхнала я листче, в което пише код TBS в Orange. Чат, знаете код TBS за 10% отстъпка за манга в Orange. И ей да трябва да знае. Плюс неговите неговия усет за болка се притъпява и неговото поведение става доста по-просто. Слабостта му е, това е слабостта, която можем да използваме. Значи най-добрият ни шанс